Днес на поредното заседание на Административен съд в Бургас двете актосъставителки Петя Велева и Марийка Петкова на фалшив протокол срещу телевизия СКАТ отново не се явиха в съда. Те бяха призовани в качеството си на свидетели да обяснят как, след като не са специалисти и без необходимите уреди, са констатирали, че кабелната мрежа в Несебър е пусната в експлоатация. Актът има груби твърдения и лъжи от тяхна страна по влияние на кметската управа в Несебър. Специалист ли сте? Имате ли апаратура да установите, че този оптичен кабел наистина работи? По кой начин го установихте? Кажете спокойно. Аз не се притеснявам, но няма да давам никакви отговори. Защо няма да дадете? Има къде. Специалист ли сте по кабели? Особено по пренос на информация по оптичен кабел. Специалист ли сте? Апаратура имате ли? Как го установихте? Съдията по делото Даниела Драгнева пък абсолютно тенденциозно отмени старото си определение и отказа да допусне свидетели за разпит. Така на практика се отне възможността на жалващата се страна да се защити и докаже истината. Според юристи това е грубо процесуално нарушение, извършено от съдия Даниела Драгнева, изпълнявайки политическа поръчка на ГЕРБ. Нека да припомним, че за разрешаването на това дело в ущърб на телевизия СКАТ на Драгнева е обещан висок пост в съдебната иерархия. Не желая да давам. Защо не допуснахте двете свидетели? Установихте свое постановление. Вие сте съдия. Правораздавате. По съвест ли правораздавате? Как правораздавате? Кажете какво ви обещаха. Моята работа е да питам. Знаете, и много интересно, че страшно пристрастно гледате делото. Напротив, вие сте длъжностно публично лице. Ще ви снимам до тогава, докато си искам. Тук сте в залата. Така на практика правосъдието често е в нечистоплътните ръце на определени магистрати, които лесно могат да бъдат манипулирани от управляващата партия и правораздават според личната си изгода.